години. За първи път са били опитомени в Близкия изток, а знаете ли какво? Древните египтяни са ги почитали като богове. Говорете си за кралско отношение. Сега да превъртим напред към средновековието. Котките са били пренесени в Европа, за да помогнат с един малък проблем с вредители. Познайте какви плахове. И са се справили толкова добре, че са станали домашни супергерои. Забелязали ли сте как понякога котката ви носи подаръци? Това е техният начин да покажат любов и да ви научат да ловувате. Благодаря, но не, нали? Така че следващия път, когато котката ви погледне величествено, помнете, че те не са просто очарователни топчета козина. Те са парче история, с щипка кралска особа и поръска от супергерой. Продължавайте да обичате тези мустаци и опашки, приятели. До скоро в следващото видео, ентусиасти на котките.